Новата тема е много трудна. Римуване. Мишка, книжка. Мишката носи книжка, отива в къща и се връща. Ема, имам изненада за теб. Затвори си очите. Не гледай, купил съм ти нещо специално от магазина. Колко сладко изглеждаш! Не знам как изглеждам. Шапка ли имам? Какво е това? Изглежда прекрасно! Цветът е твоя любим. Отиди да се видиш. Любимия ми цвят? Кой е любимия ми цвят? Отивам в голямото огледало в спалнята на нашите да се видя как изглеждам. Тати спи. Трябва да съм много тиха. Какво е това? Това е много хубава шапка. Колко добре ми стои. Цветът е прекрасен. Точно, пасва перфектно на костюмчето ми. Трябва да покажа на Хана. Хана, виж ми шапката. Малката мишка носи книжка. Хана, защо не ме гледаш? Виж ме. Ема, какво ти става? Имам домашни. Не ми пречи. Какво значи римуване? Римуване е когато две думи звучат прекрасно, като подходящо, като мишка книжка или къща връща. А, това е лесно, мога да ти помогна. Ема, изобщо не е лесно, не говори така. Ако искаш цял ден си римувай, ако смяташ, че е лесно, но аз не смятам така. А, нямам интерес. Нова шапка имам днес. Това не беше зле, но не е в твоето поле. Римуването е трудно и даже доста мудно. Аз съм царицата на римите, въпреки че съм дете. А, само си на 4 казваш, но пък много умна се оказваш. С новата ми шапка отивам да се покажа на мама, като мадама. Ема е толкова добра в римуването. Мамо, шапката ми в тюркоаз, много я харесвам аз. Преди да кажа чао, искам едно какао. Млякото няма вкус на шоколад, даже малко, и това е много жалко. О, няма какао вкъщи, затова Ема се мръщи. Ема, защо отиваш да си лягаш? Още е рано. И защо така говори странно? Ей, жирафе, влизай вътре, лека нощ и до утре. А сега ще сънувам. Стига ми да римувам. Мамо, домашните най-сетне свършиха и нервите ми довършиха. Ема, Хана, защо говориш ти странно? Какво ви става? Цял ден трябва да римувам. Не е тайна, че много ги умувам. О, добре, Хана, дай да се опитам и аз. Искаш ли нещо за пиене или чинии за миене? Мамо, справяш се добре, но защо само Ема има бомбе? Ами, Хана, трябваше да го купя. Беше на промоция. Добре, де, това нямаше рима, но нямаше как иначе. Ако и вие римувате успешно, оставете лайк. Спешно.